докато вие спите, някой може да ви обере къщата. Ето това е решението. Робикам. Чуди се защо да избереш Робикам, а не някоя камера от Тему, AliExpress, Alibaba за 50 лева. Стига глупости. Ние даваме цели 2 години гаранция. Робикам е европейска марка с над 150 000 доволни клиенти в цяла Европа. Ние сме директен вносител, затова всички камери са на изгодни цени. И винаги сме на разположение. Днеска е неделен ден, ще монтираме една камера в град Сливен, вилна зона, по желание на клиента, се съобразяваме с неговите изисквания. Той си поръча Wi-Fi камера с 8-кратен зум, която има цветно-нощно виждане, водоустойчива и не е нужно да закупувате карта от оператор. Връзвате я само с вашия Wi-Fi и всичко е готово. Клиента ни посети в физическия магазин, не знаеше точно каква камера му трябва. Питахме го за какво му трябва, след като той ни обясни, ние му предложихме точно камерата, която му трябва. И тя пристига с 2 години гаранция. След консултация с него разбрахме, че неговия контакт е далече, затова към комплекта на камерата той добави 10 метра удължител и карта памет, която е на най-ниските цени в България. Всички камери на Робикам пристигат с холограмен етикет на Робикам. 100% оригинал, не се бъркайте с ментет. При монтажа ще отговорим на всички ваши въпроси относно приложението на камерите, ще ви бъде обяснено всичко. Та до я. Лепенка Робикам за вашия дом. Инструкции, които са на български, как да инсталирате приложението ICC. Още един стикер. Ето е самата Wi-Fi камера. Към камерата има и видейки, с които може да се я закрепите. Ако не ви харесват тези, може да се вземете по-големи. Показвам как се включва удължителя. Много е просто. Мъжко, женско. Това тук и другото в камерата. Преди да монтирате камерата, ви съветвам да поставите картата памет вътре. 4 видейки и сме готови. Намирате QR кода от лището с инструкциите, но понеже аз го забравих долу и не ми се минава през целия покрив, пишете ICC в Apple Store или в Google Play и си теглите приложението. След като изтеглите приложението, влизате с вашия Facebook, за да бъде по-лесно да не правите регистрация. Понеже нашия клиент вече има една инсталирана камера, задължително преди да свържете камерата, трябва да сте вързани с вашия Wi-Fi и бутута ви да бъде включен. Ето, той вече има една камера, натискате тук на плюсчето, Add Device и самата камера автоматично се открива. Окей. Въвеждате паролата на Wi-Fi. Инсталацията на камерата му показваме всичките функции на камерата. Ето тук се намира зума. Така, сега ще доближим номера на Реното. Ето номера на колата. Вижда се перфектно. Ето тук показваме как се вижда камерата вечерта. Ето включваме цветното нощно виждане и избираме опцията Full Light, което означава, че тя през цялото време ще свети. Вземете сигурността си във вашите ръце. Не чакайте вашия дом да бъде ограбен или потрошен. Нашия сайт е robicam.bg и не забравяйте, вече имаме физически магазин в град Сливен на ето този адрес.